в Украйна е. Нека да се молим за нея, защото молим се за Украйна. Ето, че Бог ни изпрати в Украйна. Благодарим на Бог за тази чест. Наистина е привилегия, която имаме, да можем да ходатайстваме, да се молиме. И така, както знаете, тази вечер ще продължим с втората част на темата за Божието Слово и какво прави Божието Слово в нашия живот. Но преди това предлагам да изпеем Бог да пази България. Съгласни ли сте? Всички я знаем, да изпеем песента, за и да призовем Святия Дух да бъде между нас. Амин. Амин. Бог да пази България, хора вдигнете ръце. Бог да пази България, хора молете се. Не на икони, на идоли, на живия Бог се молете. Той да ни води по пътя си, хора от Него просете. Бог да пази България, хора вдигнете ръце. Бог да пази България, хора молете се. Свещи сърцата да станат, храм да бъдат душите ни, не с икони окичени, а с любов и с вяра. Бог да пази България, хора вдигнете ръце. Бог да пази България, хора молете се. Цялата наша родина, храм на Бога да стане. С благословени е и с любов, ние в едно да твориме. Бог да пази България, хора вдигнете ръце. Бог да пази България, хора молете се. Отче, ти казваш, че имаш такъв уникален и велик план, Господи, че ти ще възстановиш отдавна запустелите места, че ти ще ни вземеш и ще ни изчистиш, Господи, сърцата, Господи, нови сърца ще поставиш вътре в нас. Обаче казваш, няма да го направя това, ако вие не ми се помолите. Затова, Господи, издигаме глас тази вечер към Тебе, Господи. Молитва на съгласие с моите, Господи, братя и сестри сме се събрали, Господи, и Ти казваме, Господи, само Ти можеш да помогнеш на България. Господи, само Ти можеш да изведеш България от това положение. Господи, само Ти можеш да се намесиш, Господи, сега по време на изборите, Господи, и наистина да правиш такова объркване на нашите врагове, Господи, че да поставиш точното правителство, точните хора, които се определил за това време и за този час. Ние го вярваме, Господи. Затова идваме тази вечер в молитва на съгласие, заедно с моите брати и сестри, Твоята невяста, Господи, църквата, Господи. Заставам пред Тебе, Господи Исусе Христе, пред царят на царете, необикновеният цар, както Естир застана и просеше и молеше за своя народ, така и ние заставаме и просим тази вечер и Те молим, Господи, протегни жезла си към България. Освободи България от това положение, Господи. Да, Господи, каквото и зло да е замислено за българския народ, Ти дай победа, Господи. Ти си Бог, който злото може да превърнеш в добро, Господи. Затова погледът ни отправен към Тебе, Тебе хвалим и Тебе величавим през днешния ден. Ела, свято душе, тази вечер говори ни. Ела, свято душе, помажи ни. Ела, свято душе, тази вечер бъде заедно с нас. Поставя думите
в устата ни, Господи. Нека, Господи, да бъдат молитви благословени и помазани от Тебе. Нека да бъдат молитви точно в целта, Господи, за това, което си ни призвал, за това, което искаш да се молим, Господи. И наистина всичко да бъде благоугодно, защото искаме Твоята воля за България. Няма да се задоволим с по-малко, Господи. Казваме да бъде Твоята воля, да бъде Твоето царство, Господи, в България. Алелуя, Господи. Заповядай, Господи, бъди тази вечер между нас, Господи. Ти не учи и Ти не говори, Господи. Алелуя, Господи. Амин, амин, амин. Нека да седнем. Тази вечер е продължение на миналия път, което сестра Лигия разгледа. То е да желаем Божието Слово повече от необходимата храна. И бих искала да започна само с един стих, който е в Яков. Само и после моите братя и сестри ще ме помогнат. Само с един стих искам да започна в Яков 1 глава, защото е много силен. И бих искала това поучение тази вечер да бъде основано на тази основа. Яков, 1 глава, 21 стих казва: затова, като отхвърлите всяка нечистота и преливаща злоба, приемете с кротост. Какво да приемеме? Всъденото слово, което може да спаси душите ви. Бъдете обаче изпълнители на словото, а не само слушатели, за да лъжете себе си. Защото ако някой бъде слушател на словото, а не изпълнител, той прилича на човек, който гледа естественото си лице в огледалото, оглежда се, отива се и за в час забравя какъв е бил, но който вникне в съвършения закон, закона на свободата и постоянства, той като не е забравлив слушател, но деятелен изпълнител, ще бъде блажен в денността си. Така че бих искала това да кажа. Да, ние сега ще говорим за Словото, но нека целта на всеки един от нас, нека желанието на всеки един от нас е Словото на Бог да пусне корени вътре в нас. Не само да го четеме, не само да го слушаме, а наистина да се дълбочи дълбоко, защото когато пусне корене, когато дойдат бурите, ураганите в живота, изпитанията, нищо не може да ни поклати. Амен, слава на Бог. И аз чух преди малко едно много силно свидетелство. Сестрата каза как нейният баща е устоял точно това. На Словото е устоял. Когато е бил екстрадиран, когато е трябвало да остави децата си, когато е трябвало да остави съпругата си, да остави неговата баба, и той е уповал на Словото. Знае, че Бог ще помогне на семейството. Знае, че Бог ще помогне и наистина Бог го е доказал, че Той е верен Бог. Така че трябва да се научим не само да четем Божието Слово, а и да уповаваме на Божието Слово и да се доверяваме, защото Това е живо, деятелно е. Божите обещания са да и амен. И така, в книгата на Йов, 23 глава, 12 стих казва: от заповедта на устните му не съм се отделил, словата на устата му съм пазил повече от намерението си. Амин. И така, като служение плачещи жени, трябва наистина да бъдем хора на Словото. Божието Слово трябва да живее богато, а не оскъдно в сърцата ни. В Колосяне, 3 глава, 16 стих казва: Христовото Слово да се вселява във вас богато, с пълна мъдрост, учете се и увещавайте се с псалми и химни и духовни песни, като възпявате Бога с благодат в сърцата си. Амин. Ние, ни казва, трябва да можем да се борим с Него умело. Да боравим с Него умело. Необходимо е да бъдем добре обучени във всяко добро дело, чрез Божието Слово, както ни казва във 2 Тимотей, 3 глава, 17 стих. За да бъде Божият човек усъвършенстван, съвършенно, подготвен за всяко добро дело. И така, и ни казва, насърчени сме във 2 Тимотей, 2 глава, 15 стих, да се покажем одобрени пред Господа. Да сме с одобрен дух. Старай се да се представиш одобрен пред Бога работник, който няма от какво да се срамува, като излагаш право Словото на истината. Така че
не казва в Словото, трябва като Йов да желаем Словото повече от необходимата ни храна. Божието Слово е духовната ни храна. Както казва в Еремия, 15 глава, 16 стих. Твоите думи се намериха и аз ги изядох, и Твоето Слово ми беше наслада и радост на сърцето ми, защото се наричам с Твоето име, Господи, Боже на воинствата. Така че намери Божието Слово, Еремия намери Божието Слово, го изяде като храна и то беше за него радост в сърцата. Ще ме позволите тази вечер да споделя с вас, имах един сън. Беше уникален. Видях в съня си едно голямо множество. И тези хора стояха, бяха православни, религиозни. И тези хора бяха с много сериозни лица. Стояха и чакаха. И аз се доближих до тях в съня си и казвам, какво чакате? Ме казва, сега ще изкарат и ще ни дадат свят хляб, помазан хляб, благословен хляб. И аз в този момент казвам, ма Господи, това не е вярно. Ти си хляба на живота, Господи. Хората трябва да осъзнаят, че не е вярно. Истинският хляб си ти, Господи Исусе Христе. И тогава Бог ме каза, какво имаш в ръцете си? И погледнах в съня си, знаете, в съня става страшни неща. В съня си видях, че държа един пакет малко с брашно. И Бог каза, замеси пита. И аз взех това брашно, сложих малко вода, ама стана една каша така, залепваше се за пръстите и стана едно малко. Викам, Господи, това нещо възможно ли е да го дам на тези хора и как ще свидетелствам с това тесто тук в ръцете ми? Обаче се затворих очите, помолих се и казах, Господи, не знам какво ще направиш. Открий се като хляба на живота. Алилуя, амин. Отварям очите си и следващия момент виждам, че това тесто се превърна в една идеална пита. Ама толкова хубава пита, отгоре така блестеше, нали знаете, коричка. Толкова хубаво беше, по-невероятно. И честно ви казвам, изкуших се, откъснах се, чупих се малко така от края на питката. И точно това беше сладникало като мед. Невероятно, такъв хляб не сте яли. И аз отидох към това множество и започнах да им давам и казвам, искате ли да опитате от този хляб? Първо така с гордост, никой не искаше да се приближи и да яде, защото те чакаха благословения хляб да им дадат. И казвам, към това е истинския хляб. Господ Исус Христос е хляба на живота. Приближи се една жена и отчупи си малко от хляба. И после започнаха да идват всички да идват и виждах, че тази питка стигна за всички хора. Разбирате ли? Толкова, колкото чупеха хората, толкова повече се умножаваше. И тогава, естествено, започнах да им говоря. И не се заблуждайте. Истинският хляб е Господ Исус Христос. Той, който е слязал горе от небето и така. Проведе се една невероятна евангелизация и най-важно, лицата на хората светнаха. Така че наистина Словото на Бог трябва да бъде като храна за нас, за душите не. Както Еремия го изяде, така и ние. И така Еремия намери Божието Слово и го изяде като храна. И то беше за него радост в сърцето. Трябва да бъде наистина заслада за нашите сърца. Както не казва в първи псалм, но се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и нощ. Псалом 119, 16. Ще се наслаждавам на наредбите ти и словото ти няма да забравя. Понеже се едно след друго направо ще ги чета всичките, които са. Нека дойде върху мен състраданието ти, за да живея, защото законът ти е моята наслада. И 47 стих казва: и ще се наслаждавам на твоите заповеди, които обичам. Давид във всяка една ситуация, в която се намираше, винаги казваше, но аз ще уповам на Тебе, Господи. Аз ще уповам на Твоето Слово, Господи. Както Давид ценеше Божието Слово, повече от 1000 злато и сребро, нека и така да стане за нас скъпоценно Божието Слово. И както казва пак в Псалм 119, само 72 стих, законът на Твоята уста е по-добър за мен от 1000 кюлчета злато и сребро.
Така, и сега, има основни 8 нива на приемане на Божието Слово. Сестра Лигия ни е дала 3 привела да разгледаме и през днешния ден ще разгледам 3 от тези нива. В книгата си «Как да изучаваме Библията» Тим Лахей посочва, че четенето е извор на ученето. Но на това ниво умът ти се стреми да тича през главата или книгата, както е според случая, само за да се разбере посланието от него. На това ниво не се занимава с анализ на думите, не се занимава с контекста, какво пише, в който книгата или главата е написана. Четенето трябва да е ежедневен навик. Така че първото, за което казваме, първото ниво, това е чети Божието Слово. Просто трябва да не стане в начало навик да четеме Божието Слово. Както физическата храна е необходима да поддържа тялото ни в добра форма, така и духовната храна, Божието Слово, е необходимо да поддържа духа нездрав. И естествено, знаем, един ден, когато не ядеме, втори ден, когато не ядеме, вече започва да не премалява и да не прелушава. Така ли е? Същото става в духовната сфера със всеки един от нас. Така че нуждаем се, както се нуждаем. Понякога не изпитваме много глад, обаче или сутрин, или обед, или вечер. Така ли? Сядаме да ядем. Така да бъде с Божието Слово, да четем и да стане наш навик да четем Божието Слово. Макар че може да намериш и по-удобно време за през деня за четене на Библията, препоръчително да бъде първото, и много е хубаво, когато даваме първото на Бог, винаги първото, най-доброто, както израелтяните даваха първото на Бог, най-доброто на Бог, така и ние да даваме първото нещо, което правиш е сутрин. Това ти помага да започне деня си правилно. Когато не се храни с Божието Слово, денят ти сякак се е неорганизиран. Много хора, като част от дисциплината за изучаване на Библията, всеки ден са приели девиза да четеш Библията. Не четеш Библията, не закусваш. Така са го приели. Щом не чета Библията, значи не съм закусил. Ако се наслаждаваш да четеш Библията си с помощни книги, като с Исус всеки ден, това не е лоша идея. Но не се ограничавайте знанието си върху Словото само до тях. Отделете допълнително време да четете повече глави от Библията през деня, за да обогатите духа си със Словото. И освен това, има някои хора, които четат 40 глави на ден. Колко глави четеш на ден и колко си последователен? Нека на този въпрос всеки един от нас да отговори. Чета ли Божието Слово през деня? Последователен ли съм? Всеки ден намирам ли време да се усамотя и да бъда заедно с Бог? Но за съжаление не е трябва да прочета една глава, прочетах една глава. Да, аз днес прочетох Божието Слово. Специално аз имам един бях прочела в една книга как да бъдеш един час с Господа и там брата пише Ларе Ли, и там пише в тази книга как чете той Божието Слово и взе ще го приложих. Нали, винаги е хубаво, когато прилагаш такива неща и се оказа удивително и аз специално уча моите брати и сестри, казвам, че е чудесно, защото преди какво правех? Да речем, почна Стария Завет, чета Стария Завет. И някак се откъсвам от Новия Завет, от посланията, от пророците, от псалмите. А сега започна да чета последния начин. Стария Завет 5 глави прочитам. Почвам от начало Стария Завет 5 глави. Докъдето стигна, поставям си белег. После, всеки ден го правя това нещо. От псалми, 3 псалма чета, една прочета, от пророците пак прочитам 3 глави, от Новия Завет 3 глави и от посланията 3 глави. Или се набира 18 глави да четеш. Обаче ви казвам, че се получава невероятно. Защото това, което съм чела в Стария Завет, отивам в притчите
или псалмите и се подпечатва. После отивам на пророците и се потвърждава това слово. После отивам в Новия Завет и ви казвам, става преливане. И аз не се откъсвам от нещо и става едно допълване на картината. Първо е уникално и второ, за 6 месеца се прочел Библията. И това много хубаво, но не е изморително. Да речем, че те само съди и четох 5-6 глави съди. Не, така е. Съди съм прочела, после съм прочела псалми, прославил съм Господ, чела съм мъдростта на Соломон в притчи, така че наистина всеки един от нас може да се направи един такъв график, как да чете Божието Слово, но най-важното е да го четеме. Така, защото, не казва после, може да ти е в помощ, ако отделиш определено време за това всеки ден и да бъдеш последователен. Словото ще ти помогне да решиш по колко глави може да четеш на ден. Може да е добре да четеш Библията си с маркер или молив в ръка, за да си отбелязваш стиховете, които те интересуват, за да се връщаш на тях по-късно, да ги научаваш или запаметяваш. Може да те се струва, че не докосва сърцето ти, но не е така. Когато ти е нужно, Святия Дух ще ти ги припомни. Втората стъпка или второто ниво, на което това е слушай себе си как чете Словото. Слушай и други, когато четат или проповядват. Много е различно да четем Словото на глас. В Римляни 10:17 е записано, че вярата идва от слушане и слушане от Божието Слово. Когато се слушаш как четеш Божието Слово, това изгражда в теб вяра. Можеш да слушаш Библията и на касети, които четеш, или някой друг проповядва, нали? Така че специално това сме го приложили в Гърция, го прилагахме, както сестрата преди малко каза, тъй като ходех на работа, после на църква и не ме оставаше много време, семейните задължения. И знаете ли какво направих? Бог ми беше осигурил да работя в доме, където нямах никакви работодатели около мене, бях сама. Задължително си беше касетофончето тук в джоба ме, с касетите. Търках, лъсках домовете с касетите и беше невероятно. В Божието присъствие съм. Аз бях за това, че можеш да изобретеш най-различни начин. Не стига да искаш да слушаш Божието Слово и стига да искаш да се храниш с Божието Слово. Много мои сестри и братя правяха същото. Вътре, освен това, сега пък е напреднала малко техниката, има тези най-различни методи, в които можеш и музика да се запишеш, можеш да слушаш проповед, така че хубаво е, защото, знаете ли, това те успокоява, това те дава мир, това те изграждате и наистина използваш едното за сметка на другото. Е много хубаво така. Хем си отделил време, хем си чел Божието Слово, чул си Божието Слово, нахранил си се, духовно си добре и същевременно си свършил задължението. Така че струва се да слушаш здрави послания, проповядване от служители, в които вярваш. Това може да преобърне живота ти за добро. Можеш да си внесеш преносим касетофон, който да е до теб, когато пътуваш, и при всяка възможност, когато работиш в кухнята, да переш или да пътуваш, слушай Божието Слово. Така че третата стъпка, която това е изучавай Словото, както го прочетох преди малко, го прочетохме във 2 Тимотей 2:15, както казва, старай се да се представиш одобрен пред Бога. Така че това е по-подробна и интензивна работа, отколкото самото четене на Словото. В тази стъпка вече на това ниво се включва тук да се върнеш на главата или книгата, която си чел, за да определиш ключовите точки, като контекста, в който е написана книгата, автора, еврейските и гръцките корени на отделни думи, които не са ти ясни. Така че може да се консултираш и с речник, за да разбереш определени думи. Може да те трябват или всъщност започваш, третото ниво е започвам анализ да правя на това, което чета. Така че да разбереш определени думи, може да те трябват и други преводи, за да разбереш по-добре пасажа. Не е екстравагантност да имаш различни версии на Библии за изучаване. Докато изучаваш, дръж до себе си тефтече. Може да срещнеш някой конкретен стих или стихове, които да те послужат за твоята ситуация, или пък да получиш специално откровение от Бога по дадени въпроси, отбележи ги в тетрадката си.
Има няколко начина за изучаване на Библията. Може да я изучаваш стих по стих или пък да решиш да избереш конкретни глави, които значат много за теб и да ги изучаваш. За да изучаваш определена книга или глава, трябва да я почетеш поне 5 пъти и да си сигурен, че я разбираш добре. Изучаването не е пълно, ако не анализираш книгата или главата от Библията. Тези основни въпроси могат да ти бъдат в помощ. Ние практикувахме така. Тези въпроси, които са записани, бяхме си ги залепили така в Библията. И когато искам да изследвам Божието Слово, задавам тези въпроси. Задавам. И за хора, които се притесняват и не знаят как да изследват Божието Слово, не знаят как да правят анализ на Божието Слово, тези въпроси много ни помагат. Да речеме, каква е главната тема, която прочетох? Кои са ключовите хора, за които се говори, или героите? В какъв контекст е написана и от кого? Какво ни учи за Исус? Кои са ключовите книги или стихове? Какъв е главният урок в нея? Кои са главните обещания? Кои са ключовите инструкции или заповеди? Какви предупреждения да послушам? Кои грешки да избягвам? Кои примери да подражавам? Как да приложа уроците в моя живот? И само като пример искам да ви кажа, и с това ще завърша, бяхме коментирали с сестра Мира за Ездра. И когато започнахме да говорим за за книгата Ездра, че говоря за след 70 години робство в Вавилон, те се връщат отново, започват да строят храма, сестрата каза, знаеш ли, в Егей също се пророкува и Бог ги потикна да започнат да строят храма. И така, аз не се задоволих с това нещо, отидох и казах, не искам да разбера всичко. Оказва се, че 538 година са се върнали от робство, обаче от пленничество в Вавилон, нали, когато издава указ цар Кир и те се връщат обратно. Оказва се, че 538 година са се върнали, но чак 516 година преди Христа е завършен храма. 22 години са го строили. Сега много гледахте и бяхте на Джони Нойер, който беше, нали, пророкува, че това беше тогава. И казвам, значи 22 години тук в България се строили, нали, братята и сестрите, които са били тук. И после след 22 години се появява Неемия и започва и идва и само за 52 дена е построена стената. Само за 52. Значи за 22 години е строен храма, а за 52 дена е построена от Неемия, е построена стената. Обаче знаете ли кога се връща той? Така изглежда много бързо, че е станало. Оказва се, че Неемия се връща 445 година преди Христа. Или това са 71 година след като евреите се върнаха в Израел. И така, искам да кажа, не знам дали знаете, че днес е 1 октомври, е еврейската година и днес е 71-та година за България. 71-та година за България. Така че Бог не говори. И беше много насърчително. Освен това със сестрата казваме, в Егей казва, че отидоха да вземат дървета. И тя каза, може би са изградили, нали, основите и заради това после търсеха дървета. Прочетох и намерих, че казва, те строяха, Бог им беше казал да строят един ред камъни и после да слагат гради. Един ред камъни, гради. И после, нали, да закрият. Така че им бяха необходими и камъни, бяха им необходими и гради. Така че, когато четем Божието Слово, можем да получим пълна картина за това. И освен това, никога да не го гледаме и да го четем просто така информативно, а да го четем с какво днес ще ме говориш, Господи. Днес искаш да ми кажеш нещо. И като чуя записаното Божие Слово. И това да ме вдъхне. Днес Бог иска да ми каже нещо. Нека да бъдат отворени ушите ми. Никога не започвайте без молитва да четете Божието Слово. Господи, днес какво ще ми говориш? Не какво ще говориш на нея или на него. Какво на мен ще говориш, Господи, днес. Така че Бог не говори и Бог не говори да се молиме. И ние сега ще продължим с молитва. Благославяме ви тези, които не слушате. Молете се, защото е съдбоносно наистина за България тези избори. Нека Бог да се
намесе. Нека Бог да постави правилните хора в България и наистина започне това ново начало в България. Както Бог каза, една нова страница започва да пише за България, така да бъде ново начало и да излезем от това положение. Бъдете благословени до следващата сряда. Бог да благослови.